Аре, let's go. И какво тая игра да играем сега? Новата. Тя какво прави? Има ли някакви работи? Какви са тия сега черните ковари? Черното ти е детелията. Разпръсква. Да. Иначе е тази звездичка, ако хванеш 3 нали на левче ти е 20 кинта. Видях звездичката. Тя е като на другите с кампания. На мен между другото много не ми вървят тия кампании, не знам защо човек. Дали? Опа! Опа, 10 кинта. 10 кинта, добре бе. Не, аз много си ги обичам камбаните, човече. Аз даже не знам дали знаеш, че като играеш на втора скорост на камбаните, веднага разбираш кога ще ги даде. Да, защото като играеш на втора скорост, ако ще ти ги даде, почва да върти така като на първа скорост. Ами да бе, ама... Много бързо ми свършва баланса. Да, и това го има. Опа, птица! 11 кинта, добре. Ай сега едни камбани. Не влиза толкова много хора още да играят. Да, тя ще аз е още нова. първия ден, аз само като влезнах в WinBet и видях, че има тази. И гледам нали по другите игри има по 1000 кусор души, а тук имаше... Опа, какво става? И само гледам, нали, тук имаше 30-40 души и си към, това е играта. Верно, това е играта. Тук миньора не е много стабилен с токинта си. Опа, тия седмички. Между другото, ако ги фаним до края, много ще гръмнат. Усещам ги. Оп. Леле, че тя силна игра, бе, човек. Аз ти кам, аз много си я заобичах. Оста, че тук че камбани да ни взема. Гледай. Сега ако имаше грози да ги убивахме. Щом за тройка ми писа 47 лева. За четворка, ли? Ти за битицата ще пише 100 лева минимум. Пък седма... какви камбани вече. По 10 и такива ги харесвам. Много хубаво започна с 2 камбани, ама. Той е тъй, аз повечето пъти се тема вкарва. Да почне с 2. Пах ти играта, толкова много ме... Гледай я, бе. Оп, фанахме ги. Оп, най-накрая. Добре, бе. Congratulations! You've triggered the bowling feature. Аре, едно миньорче, ако може така. Ако може ги съберем и всички. Нека да си лупка, па. Да, лупка, да. Едно. Най-убави са левчетата, когато се спасяват. Лошо сега. Добре спасибо. Добре, бе. 15-ка е мини, много добре. Аре, още нещо. Още 3 брата. Ой, дай ти камбани вече. Добре, се затворим на начало. Леле. Събереме много джусър направо. Ето 3. Опа, имаме шанс, човек. Имаме шанс. Мамка му има шанс, ари бе. Ау! Човек, съберем. Сега много силно. Ари бе. Така почва бавно. Просто синьор. Ари бе, дай. Дай спа. Не, маля. Добре, сега тази последната няма да е спа. Да! Чисто скандално. И така много добре, ама... си маля по 3 кои. Ако те да беше дал 2 да ги направи по 3. Той ще да е страхотно. Но и така е много добре. Маня, са и на 50. Опа, ако да е мана, ето, вътре сме пак. Congratulations! You've triggered the bowling feature. Сега загряхме. Айде сега. Айде сега на миньорче, може така, да приберем.
Туя бе. Опа, ще има пак тегляне. Бай, дай още едно милиорче. Той ако ти събере по 3 бай. Бай, 20! Бах ти камбаната, човек. Аре, бе, събери ги, бе, маля, има шанс пак. Пак станаха малко дупки. Аре, давай, добре, бе. Дори само по едно да са, няма значение. Просто да ги събери всичките. Маля, има шанс, човек. Аре, бе. Маля, човек. Ей, тук е. Не, само не спирай нищо. Браво, бе, тук стана работата, бе. Много дебилно стана положението. Всичките камбани са ходили 20 към 54-ки. Тук има едно 420 лева. Я да видим. Ох, майко. Това по 3 колко ще е? 490. Това е. Тези от сега. Да ще има тегляне. Опа. Я искам да пробвам нещо. Малко само. Ай, на 2,50. Не, бе. Само малко. Да ги закръглям. Сега не се е паднал всяка теми. Ето! Се е Congratulations. паднал като теми You голям, triggered the bowling feature. малко. Все пак ще изтегля, няма да... Маля на 2,50. Аре сега миньора е 250 човек, мине 50. Аре, бай, 12,50. То също 12,50 не е нещо вау за 2,50 като цяло. 10, 50 е нещо... Окей, смисъл. Аре, ти сблъска една голяма камбана. Сладички дава, ама... Нищо да дава. Добре. Поне поддържа. Да. Да се обърка, едно мини поне. И последна. Аре, бе. Добре, пак е нещо. Колко съм? Имам да е такива камбани, маймо добре. Шампион. Топ. Просто топ. Айде ще правим още малко. Стига. Така на бързичко, оп. До 750 ще пробвам. До 750 и тегля. Той ги беше пробвал на VIP камбаните. Майко мила. Айде на 2, последно. Добре, окей. Айде. Чай да изтеглим сега.